И тази нощ ще пия аз. И тази нощ до късен час с приятели шампиони, с приятели най-добри. И тази нощ ще пия аз. И тази нощ до късен час с приятели шампиони, с приятели най-добри. Всичките за мен говорят какъв съм и с кого съм бил. Ще парите си пилея и за никой не живея. Всичките за мен говорят къв съм и с кого съм бил. Ще парите си пилея и за никой не живея. Живели се хора, лошо имали, пиене купони и хубави жени. Животът ме обича, обичам го и аз. Кой какво говори, пука ми на мен. Можеме да правим, щом живота ни го дава. Но интриганти сме си ние, от манички до големи. Всичките ядат си пият и на третия се смеят. Ще направил той така, така, интриганти сме си по душа. Живели се хора, лошо имали, пиеме... Тони Стораро представя Мегамикс 2019. Песни за сърцето и душата от човекът глас. И тази нощ ще пия аз. И тази нощ до късен час с приятели шампиони, с приятели най-добри. И тази нощ ще пия аз. И тази нощ до късен час с приятели шампиони, с приятели най-добри. Всичките за мен говорят какъв съм и с кого съм бил. Ще парите си пилея и за никой не живея. Всичките за мен говорят къв съм и с кого съм бил. Ще парите си пилея и за никой не живея. Живели се хора, лошо имали, пиене купони и хубави жени. Животът ме обича, обичам го и аз. Кой какво говори, пука ми на мен. Можеме да правим, що
nam života nigodava. Po intriganti smesinije, otmanić i dogodava.